Първо възкръсват праведните. Ето веднага ти предлагам текст в подкрепа на това твърдение. Откровение 20 глава 4 стих. И видях престоли. И на тези, които бяха насядали на тях, беше дадено да съдят. И те са тези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото или на ръката си, и те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Тук отварям скоба и бързам да поясня, че това естествено е пророчески текст, видение, което Йоан вижда и описва. И понятия звяра, образа, белега, това са все символи, които за съжаление сега нямаме време да разгледаме. По-надолу 5 стих продължава: другите мъртви не оживяха, докато не се свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Значи, първо възкръсват онези, които ще отидат в рая, а след 1000 години онези, които ще отидат в ада. Така ли излиза?